Мама! Честит рожден ден, Тони! Честит рожден ден, Тони! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Айде, давайте всички! Хапи бърди! Чакай! Хапи бърди ту ю! Happy birthday to you! Чакай, не мога да пана нищо. Happy birthday to you! Браво! Да, мамо, дай цунка, мама! Дай на мама, детето! Хайде, вземи си я! Хайде, вземи си я! Леле! Хайде, мама, се снимате, краси! Хайде, дете! Кой, кога, как и ще се защо? Чакайте, сега ще снимам всичките. Дай видеото. Къде си, мама Мариана? Къде влезе под масата? Топчата са пръснаха. Няма нищо, бе, мадам Шишчина. Остави ги само. Ела да се снимаме. Айди, ела. Такова е видео. Ела, ела. Кой ще държи това? Така краси ти. Къде да държа малко. Четвърката падна, опрея, моля. Можеш. Не, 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 с батко да се снимате. Айде. Къде са? Да ги снимаш и там. Чакай. Еми да оставиш тощата и да ги снимаш по някакъв начин. Или... Дани да седне долу. Теодори, той да седне и ти сядаш и да виждаш какво. С тебе си. Айде, женето. Ай, чуй се на това. Ела, ела, чуй. Ела. Сидни, сидни.